Мисля, че зезулките са ни страшни и мрачни песнички, но не са много за деца. V České republice zezulky vůbec neznáme, ale máme výborné písničky, kterým se říká žežulky, protože máme ptáčky, kteří se jmenují žežulko. Takže máme třeba Žežuličko, kde jsi byla? Písničku. When routine bites hard, and ambitions are low, and resentments rise high, but emotions won't grow. Joy Division са писали зезулки, без да знаят, че пишат зезулки. Чакайте сега да ви изпея една зезулка. Стъпкай в себе си цветята, преди да са прорасли в ниска лепкава трева. По-добре да си останеш къс пустиня в неистовата суета. И вместо тъмно бъдеще ще имаш светло минало. Рано или късно пясъкът ще изтече.